Здравейте, уважаеми българи! Аз съм Волен Сидеров. Вие сте с коментарната рубрика Атака на телевизия Алфа. Днес искам да ви поговоря пак за двамата най-големи лъжци и крадци в републиката. Това са Бойко Борисов, премиер-министър на България, и неговия заместник, неговата дясна ръка, десен крак, каквото си искате, черен дроб, далак, жлъчка, неговата първа помощник, неговия първи асистент в това да се демагогства днес в България. Цветан Цветанов. Тези двама политици, държавници, тия дни ги разхождаха по всички телевизии, които всъщност тези телевизии са BTV, Нова телевизия, Канал 1. Това са телевизиите, които са техни ведомствени телевизии. Защото когато Бойко Борисов поиска да бъде в BTV, той просто дига едно телефонче на Красимир Гергов, а за него съм ви говорил много пъти. И Красимир Гергов казва: да, Борисов утре в 8 часа в BTV. Или, ако не му е удобно на Борисов в 8 часа, ние ще дойдем с нашите камери и с винаги любезната и отзивчива Миролюба Бенатова да направим интервю, където пожелая господин Борисов. Ако иска вкъщи, ако иска в някоя резиденция, ако иска, понеже е Коледа, можем да го направим по-домашному с ръчно плетен пуловер и анцук в къщата на неговата кака. Това ще бъде много умилително, ще бъде трогателно и хората ще се просълзят. Коледа е все пак, Нова година е. И така, вездесъщата Миролюба Бенатова, която от край време, от години държи микрофона, а и някои други части на господин Борисов от време на време, е готова и тя вече го интервюира. Мястото на действието, това е къщата на каката на господин Борисов. Каката го посреща, той идва, отпуска се тежко, отпуска морно тяло в футюала на дивана и започва да обяснява колко е сам в този живот. Как на никого не се доверява, освен на началника Барозо. Той на никого друг не се доверява, от никой друг не иска съвет. И в един момент господин Борисов започва да говори и за Атака. Но за господин Борисов след малко. Първо да се върнем към неговата дясна ръка, неговия десен крак, неговата дясна обувка, неговия мазол на десния крак, господин Цветанов. Господин Цветанов е този, който Борисов, Бойко, както го нарича народа, изпраща да върши черната работа. В случая господин Цветанов, като работен човек, като по-оперативен работник, беше изпратен в студиото на BTV, подведомствената телевизия на ГЕРБ. Всъщност, това може да се каже пиар агенцията на партия ГЕРБ, за което нейният собственик, шеф, началник и разпоредител Красимир Гергов получава, както ви казах вече, не веднъж 12 милиона годишно, слага в джобчето, чрез бюджетите на различни министерства, и това става с директивата на Бойко Борисов. В ведомствената телевизия на ГЕРБ BTV, сутринта рано господин Цветанов е седнал и водещия Виктор Николаев, който, както е известно, има една обслужваща роля на обслужващ персонал. Няма да използвам квалификации, защото вече съм обвиняван, че съм имал остър език. Затова ще кажа: един обслужващ момък го пита най-чинно: случайно да сте чули, че Волен Сидеров ви обвинява, че купувате депутати? Цветан Цветанов запазва милиционерско хладнокръвие, поема въздух и казва: чуйте всъщност какво казва. Много интересни лупинги имаше тази година около РЗС и Атака. Волен Сидеров в последните дни твърди, че лично вие сте му се хвалил и сте му признал как по време, и това е станало по време на разпада на РЗС, на парламентарната им група, когато те бяха много опозиционни, в един момент почнаха да им се случват разни неща с депутати, които излизаха от групата и ставаха независими. Тогава, твърди Сидеров, сте му признали, че намирате начин за материален стимул на отцепниците
И сега по този начин се обяснява разпада и на собствената му парламентарна група, след като палачинката се обърна и сега пък се сдобрихте с РЗС, пък сте в конфликт с Атака. Никога не съм водил подобни разговори с когото и да било, защото такъв елемент няма на политика, която се реализира от партията. Това, което мога да кажа и това, което е публично известно, има част от независимите депутати, които са прехвърлили своята субсидия и я получават от политическа партия ГЕРБ за осъществяване на тяхния парламентарен. Защо винаги дават на ГЕРБ? Изглежда във Висшия институт за физкултура, което е учебното заведение, което завършил господин Цветанов, не са учили логика. Защото той всъщност казва нещо, което го провергава сам. Дали е водил или не е водил разговор, това остава на съвестта на господин Цветанов. Той е водил няколко разговора с мен, в които разговори обяснявал как точно депутатите на Яне Янев тогава са привлечени в ГЕРБ, как те са отрязали субсидията на РЗС и как ГЕРБ пък намира начин да им връща парите. Как? Той си знае. Това нещо Цветанов ми го е казал лично в очите. Освен това, не веднъж, а няколко пъти, като в поне един или два от разговорите имаше и трети човек. Така че господин Цветанов просто много добре знае в случая, че лъже. Но за един милиционер това е абсолютно логично да лъже хладнокръвно с стиснати челюсти, без въобще да му трепне мускул по лицето. По-важното обаче е какво признава господин Цветанов. Не какво лъже. Какво лъже е ясно. Той никога няма да си признае, че на мен ми е доверил как купуват депутати. Естествено, че няма да си признае, защото това би било фатално за него. Всъщност, обаче, фаталното е това, което си признава. Нека да го чуем пак, признанието на Цветанов. Това, което мога да кажа и това, което е публично известно, има част от независимите депутати, които са прехвърлили своята субсидия и я получават от политическа партия ГЕРБ за осъществяване на тяхния парламентарен. Защо винаги дават на ГЕРБ? Чуйте и разсъждавайте внимателно, уважаеми българи, които са прехвърлили своята субсидия на политическа партия ГЕРБ и я получават за осъществяване на своята парламентарна дейност. Значи те първо я прехвърлят от партията, от която излизат, на ГЕРБ, след което я получават от ГЕРБ за осъществяване на своята парламентарна дейност. Значи, в случая господин Цветанов признава ясно и недвусмислено, че субсидията на партията, която бива превърната в мишена, която бива ударена по този начин финансово, се връща към отцепниците депутати. Цветанов го каза много ясно. И я получават за осъществяване на своята парламентарна дейност. Каква е тяхната парламентарна дейност? Това е вече друг въпрос. По този въпрос мога да направя 2, 3, 4 предавания по-отделно, защото тяхната парламентарна дейност се състои в разхождане по телевизионни студия, в които да плюят по партията и лидера, който са напуснали. Що се отнася до отцепниците на Атака, 6 от тях, това са Валентин Николов, Огнян Печев, Стоян Иванов, Кирил Гумнеров, Цвета Георгиева и Калинка Крумова, декларираха ясно и надлежно, че принадлежат към партия ГЕРБ. Това нещо Цветанов не го отрича, защото няма как да го отрече. Той лично е написал писмо до Дянков, в което разпорежда субсидията на Атака за тези шестимата да се прехвърли в ГЕРБ. А сега вече, при това признание, което чухте преди секунди, уважаеми българи, става ясно, че господин Цветанов намира начин под масата да върне тези пари, които е отнел, откраднал от партия Атака, да ги върне на предателите по 17 000 лева на месец. Това е сумата, която Цветанов, оперативният зампредседател на партия ГЕРБ, връща на всеки един отцепник всеки месец. 17 000 на месец. Само си представете колко е това. Колко месечни заплати, колко десетки или колко стотин пенсии представляват тези пари. Тези пари са откраднати от всички вас, ако вие сте активисти на Атака, избиратели, гласували сте за Атака, дали сте своя вод, подкрепяте партия Атака, те са откраднати от вас. Тези 17 000 на всеки един предател се изплащат от Цветанов лично, може би не лично, може би посредством, но се изплащат и той го признава много ясно това нещо. Много ясно, много категорично. Казва го пред ефира на BTV. По този начин Цветанов
признава, че партия ГЕРБ купува депутати от други партии и им дава пари на ръка. Това е случай, с който трябва да се занимава, може би, прокуратурата, може би административния съд. Ние ще занимаем административния съд, ще внесем иск за това, че министър Дянков противозаконно отнема от партийния бюджет на партия „Атака“, за да не можем да си вършим работата, за да не можем да поддържаме клубове, за да не можем да издаваме вестник, да не можем да поддържаме телевизията, която гледате. Това е целта на подлите и недостойни действия на господата Цветанов и Борисов. Всъщност обаче, нека да чуем какво казва самия Борисов. И сега той приписва грехове върху мен, които няма. Аз изобщо не съм се намесил в тези процеси, които има в „Атака“. Ето ви още един абсолютно цветен, прекрасен пример, илюстрация на това как човека, който е начало на държавата, лъже и демагогства. Той не се бил намесвал в процесите, които вървят в „Атака“. Как няма да се намесиш, когато ти си председател на партията, която приема отцепниците, оговаря с тях как ще им връща по 17 000 на месец и всичко това става с личното знание и допущение и одобрение на председателя на партията. Защото господин Борисов, освен министър-председател, е председател на политическа партия ГЕРБ. Нищо в тази партия не може да стане без неговото знание. Бъдете сигурни в това, уважаеми българи. Така че в случая неговата разсеяност, която казва аз нищо не знам, аз нямам никакво отношение, всъщност е една поредна и много типична за него демагогия. Борисов лъже без да му тръпне окото. Аз се убедих в това, защото имах някакви по-други представи за него. Той човек наистина даваше вид, че може да бъде коректен. И трябва да ви кажа, че с успех може да залъже така един средно наблюдаващ човек отстрани, може да го залъже, а много наблюдатели на куп може да ги излъже сигурно и за по-дълго време. Но както е казал Абрахам Линкълн, можеш да лъжеш един народ успешно за кратко време. Може да го лъжеш и така малко по-дълго време или с по-кратък успех или с по-малък успех. Не може обаче да го лъжеш постоянно и непрекъснато. Няма как. Накрая лъсва лъжата и излиза наяве и става ясно, че ти, който се представяш за държавника, който води прозрачна, народна и коректна към всички политика, всъщност си един демагог, който колкото пъти си отвори устата, толкова лъжи изрича. Знам, че тези думи ви звучат силно, уважаеми българи, но това са силни думи, които са изстрадани от мен. Защото аз съм се убедил лично, че хората, които управляват България в лицето на господин Борисов, министър-председател, и неговата дясна ръка, десен крак и мазол на десния крак, господин Цветанов, всъщност са лъжци, демагози и окото не им трепва да откраднат чужди пари. Ето тези хора ви управляват. Ако искате, изберете си ги пак. Това е всичко за днес. Атаката продължава.